Аз съм Руси Чернев, кореняк пловдивчанин, журналист и общественик. Кандидатирах се за кмет на Пловдив, защото имам добри идеи за развитието на града и знам как да ги реализирам. Искам вашето доверие. Ако ми се доверите, заедно ще изведем града от блатото на посредствеността и корупцията. Ще го върнем на пътя на просперитета. В продължение на 10 години бях главен редактор на Марица. В медията работих здраво, за да защитаваме обществения интерес. Осветлявахме различни схеми на корупция, влязохме в следите на октопода от фирми, които от години ограбват обществения интерес. За съжаление, не постигнахме много. Във времето разбрах, че нито една съществена промяна не може да стане с други средства, освен с инструментите на политиката. И понеже не желая да бъда част от мълчаливото присъствие, затова реших. Кандидатирах се за кмет на Пловдив. Знам, че пловдивчани искат промяна. Знам, че са обидни, защото решенията в града се взимат без никой да пита хората. Затова гражданите не вярват на политиците, които от години дърпат конците в града. Аз имам 3 качества, с които превъзхождам всичките си опоненти. Не се уморявам да работя, открит съм и политиката за мен не е начин на препитание. Това е гаранция, че в мое лице пловдивчани ще имат достъпен кмет, който познава проблемите и няма да остане безучастен към нито един от тях. Сега всички ще обещават, че ще се справят с презастрояването, ще оправят трафика, ще има чист въздух. Аз няма да спекулирам и ще ви кажа истината, защото обичам града си. Във всеки развит град има проблеми с трафика в пиковите часове. Населението нараства, защото има работа. Ако по улиците на Пловдив се движат много автомобили, това означава, че градът се развива. Аз ще направя друго. Моята задача е да променя града. Ще спра хаотичното презастрояване, ще въведа зелена зона, ще направя всичко възможно общината да се върне като основен превозвач в градския транспорт. Ще превърна грижата за децата в основен приоритет. Това го гарантирам. Ще го направя, защото като баща на 3 деца и дядо на 2 внучки, знам какво е нужно на младите. Всички проблеми в града са решими, ако кметът е на мястото си и от обществените пари не се краде. Пловдив има нужда от кмет, който усеща пулса на града. Разбира нуждите на хората и работи за тях. Аз гарантирам, че пловдивчани ще участват в взимането на важните решения. Няма да позволя Пловдив да бъде върнат в безвремието. Носи положителната промяна. Ще бъда кметът на развитието. Развитие, в което участват всички пловдивчани. Можем и заедно ще го направим. Първата стъпка, за да случи всичко това, е да отидем да гласуваме на 29 октомври. Да го направим с надежда, а не с омерзение, че отново трябва да избираме на принципа на най-малкото зло. Доверете ми с номер 46 бюлетината за кмет и общински съветник и ще имате кмет, който работи за вас.